Имахме възможността да отидем в голямата планина, благодарение на Европа, да отидем свободно, да пътуваме, да откриваме, да я виждаме и да вземем каквото можем от нея. Видял съм и жилото, и меда. В младите години човек е по-устойчив, по-търпелив, а с хубавото се свиква много лесно. И сега е страшна привилегия, пълна свобода. Чувстваш се като птица. Този връх не беше изкачван от човек до тогава. Голям иглен връх в Антарктида. И така усещането, че ти е отредена съдбата да направиш нещо, което за човечеството е за първи път. Свободата да имаш достъпа до всички европейски планини в не толкова далечното минало не е било толкова достъпно. Липсват ми едни 20 на години от съзнателния живот, дето нямаше как да отидеш. До 90-та година това беше привилегия само за националните експедиции. Днешният филм е свързан с много истории, с много приятелства. Повечето от историите тръгват някъде от малки населени места в България и достигат до някакви европейски върхове. Затова и именно решихме да го кръстим Върхове. Казвам се Красимир Петков. Аз над 15 години така ми се разви съдбата, кариерата. Имах възможността и все още работя по различни много проекти. Идеята е днес да представим няколко истории, свързани с планината, които да ни дадат една малко по-различна перспектива за европейската интеграция и всички блага, които на практика черпим от нея. Още като студенти, понеже аз съм от един малък град Ловеч, тогава нямахме наистина възможности да пътуваме с група приятели, с студенти. Видяхме, че благодарение на тогава програмата Младежта в действие, която е предшественик на днешната програма Еразъм Плюс, видяхме, че има много голям потенциал тогава ние да успеем да реализираме партньорства с младежки организации. Аз съм завършил европеистика. На времето това беше една бутикова специалност. Точно тогава България влизаше в Европейския съюз. И така 18 години по-късно реших да снимаме всички тези истории, за да дадем една друга перспектива на всички така толкова крайни евроскептични настроения в обществото, защото всички възможности, от които сме се възползвали да общуваме, да пътуваме свободно, колкото и днес да звучи обикновенно и може би не толкова впечатляващо, за мен е едно много голямо постижение да може някой от едно малко градче да обиколи почти цяла Европа. С Краси сме приятели от деца, мога да кажа, че цял живот сме приятели и благодарение на неговата работа и това, което Европа ни дава, имахме възможността да открием тези места, да пътуваме заедно и да достигнем до тази култура, която ни обогатява. Едни момчета от Ловеч, които обичат планината и природата, само са гледали на снимки и са си мечтали за големите алпийски върхове, но в крайна сметка, благодарение на европейската интеграция, ние успяхме да достигнем до там.
Един от вдъхновителите, бащите на европейската интеграция, това е Жан Моне. Жан Моне е французин от областта Коняк, наследствен търговец на коняк. Той вижда тая уникална перспектива на икономическото сближаване като мост, който да сближи народите. След Втората световна война европейските народи могат да продължат на практика своето съществуване заедно, за да създадат първоначалното проявление на Европейския съюз, какъвто го познаваме днес, Европейската общност за въглища и стомана. Всичко започва оттам. Успяхме да отидем и в Доломитите, където историята разказва, че по време на Първата световна война, по време на тежките битки между италианци и австрийци, и поради релефа и сложната географска трудност на местата, войниците са опъвали стоманени въжета, за да могат да придвижват тежката военна техника, за да заемат по-добра позиция във военните действия. И тази цялата инфраструктура, която е изградена в скалните масиви, се използва за туризъм. Това са така наречените Вия Ферати, които всеки един човек с малко знания, умения и опит в планината може да посети. Мисля, че тук е най-големия ледник, тая долина е най-големия ледник в България. Виж как го е дълбало и как го е сваляло надолу. Много живописно и много ми напомня на този къмпинг, където като слизахме вече от Тур дю Мон Блан, в долината на Шамони, там... Влязохме във Франция. Да, на връщане вече от Швейцария. Много ми напомня по тия борчета и реката. Сега пак съм се замислил да направим нещо подобно, да отидем пак от Шамони по тъй наречения висок път, да направим трекинг през ледниците, нали, и да стигнем пак в Швейцария. Нали, ти споменах тая нова идея, не знам дали ще стане, но по Еразъм Спорт, която искаме, това, което си говорихме, да направим нов проект, който чрез аутдор активности и излети в планината, най-различни също такива активности, да адресираме тия проблеми, които казахме сега са... Планината лекува всичко. Да, на съвременните хора стрес, депресия, паника атаки, все повече млади хора имат паника атаки. И сега искам да направим такъв проект, ако можем, с такава методика, има много проучвания в тази посока, да направим един проект, който да пилотно да направим една група и да видим как ще им се отрази и да се лекуваме. Терапия с аутдор активност. И да се лекуваме в планината. Да правим това, което обичаме и в същото време да има полезен ефект. Да. Защото всички много се оплакват как не могат да се справят, не искат да прибягват до лекарства. Аутдор спортовете, разходките. Брутално. Всичко това може да им даде решение. А дали няма да е по-добре да го измислим така, че да прекарваме много повече време в планината и изобщо да не достигаме до подобни проблеми, стресове, депресии и такива неща. Просто да си живеем здравословно. И помниш ли, като ходихме пък в музеите на планинарството на Меснер в Доломитите, всички тия неща, как всичко си имаме в европейските планини, пък и в планините по света, той го беше представил именно от тая културна гледна точка, нали? Човека и планината. Това пътуване, което са извървели европейските общества по пътя на интеграцията, виж как успяхме и ние да си избъднем някакви мечти. Имахме възможността да се срещнем с, може би, един от най-великите живи алпинисти в света. Невероятна възможност, която ни се отдаде да се докоснем до Райнхолд Меснер на живо, да си поговорим с този човек. Той е наистина жива легенда в алпинизма, да видим културата, която той през неговата призма разказва, чрез музеите, които е изградил, за природата, за неговите
приключения и експедиции в Хималаите, в Алпите. Имахме някакви мечти, свързани с големи върхове, с Мон Блан, с Матерхорн, големите европейски първенци, Гросглокнер. Вече започнахме и да придобиваме някакви умения, с което полето на мечтите много се развихри. Имахме невероятната възможност да посетим един от най-красивите планински масиви в Европа и направихме един невероятен планински трекинг, който е обиколката на Мон Блан. Единия ден си в Италия, на следващия ден си във Франция, на следващия ден си в Швейцария. Без никой да те спира по пътя, срещаш щастливи хора, говориш на италиански, говориш на френски, говориш на немски. И това благодарение на тази свобода, която получаваме от Европа. И от историите, които знам, преди години е било изключително трудно да напуснеш страната и само най-смелите и най-големите мечтатели са успявали да направят неща, които в момента само с малко въображение можеш да направиш. Беше свързано с визов режим, с едно разрешение по някакъв начин от много инстанции, за да тръгнеш в планината. Аз съм Александър Шопов. От 40 години преподавам в Спортната академия в катедрата по туризъм, алпинизъм, ориентиране и имам щастието, любовта към планината да я преподавам на студентите от Спортната академия. Потомствен планинар. Родителите ми бяха такива и от дете съм в планината с ските и това е свързан изцяло моя съзнателен живот. Има една японска поговорка, който се качи веднъж на Фуджияма, е уникален, гениален. Който се качи два пъти е пълен идиот. И това въобще не работи на нашите географски ширини. Когато става дума за Митикас, примерно, аз съм бил 23 пъти. На Мон Блан съм се качвал 6 пъти. И ако се спазва японската поговорка, аз трябва да съм пълен идиот, но видимо не съм. До 90-та година се задоволявахме с соцвърховете. Карпати, Татри, Бад Шандал, по устието на Елба. Аз си спомням едно пътуване на двама мои приятели до Берските Алпи, това е в Швейцария, и заминаха с $65. Студенти, успяли да се доберат до възможността да тръгнат за там. Доста криминално по отношение на федерацията. Никой не знаеше за това пътуване. Когато се върнаха с тези $65, беха купили 3 плаката. Един и за мен е подарък на стената на Айгер. И парите, които беха останали, те имат снимка, беха стигнали за един сладолет, който те на снимките си го подаваха един на друг. И когато се върнаха, на първия съвет управителен на федерацията ги наказаха с отнемане на състезателните права за 6 месеца, защото не било съгласувано с федерацията. А беше със сигурност към 1981 година най-голямото постижение на българския стенен алпинизъм. По отношение така на някакъв специален връх, като усещане, може би беше на голям иглен връх в Антарктида. Това беше втория ни проект. Този връх не беше изкачван от човек до тогава. И така усещането, че ти е отредена съдбата да направиш нещо, което за човечеството е за първи път много ласкае. Това пътуване е много нерегламентирано. То е регламентирано до континента на Южна Америка, или Ушуая, или Пунта Аренас.
И оттам нататък, специално годините, в които аз бях, нямахме тогава кораба, който към днешна дата обслужва експедицията, и ние бяхме антарктическите стопанчи. Отиваме там и някой трябва да ни вземе. Кога и как? Добре, че в този антарктически договор хората са много, много си помагат, много са загрижени, и ние като експедицията, която е най-сиромашка, всеки искаше да ни помогне и по някакъв начин ни транспортираха. И когато ректора ни пита: а кога ще се върнете? И аз задавам въпроса и те казват: божа работа. Впечатляващо нещо. Самото пътуване, самия престой на този континент, трудно достъпен, и аз се чувствам така като един от избраниците на съдбата да отида 3 пъти там. Всички неща, които аз лично съм преживял, неразривно свързани с Европейския съюз, с европейските проекти, за мен бяха голям връх. 2019 година на среща с европейския комисар тогава по правата на човека в Константинопол, което е на Белгия, при Версайския дворец. И това беше много впечатляващо, едно преживяване, което ми даде една перспектива, въобще и речта, която тогава комисаря направи на това събитие в Брюксел, перспектива, която до ден днешен остана за мен като важна. Перспективата и значимостта на това, което правим, че то има смисъл. This event is not for us. It's dedicated to you and all European citizens. It is about our European dream and our shared journey along the roads of the past, which serve as a source of inspiration for our common future. Колко съвместни проекта имаме? 3 или 2? 2 или 3, вече не помня. Но завинаги ще ми остане тази картина пред очите, когато слизахме от Гросглокнер. Едно от най-хубавите неща, които сме правили, които аз съм правил, е това пътуване с вас. Запомнил съм, като каза: с вас за пръв път го виждам Гросглокнер, върха в цялост и всички гледки. Все като съм бил, все е било тъмно и мрачно. И това някакси като контраст на днешните истории, нали? Допреди време някакси... По-тъмен света. Да, е по-тъмен и по-сив света преди всички тия промени. А сега е малко по-слънчев, може би. Значи аз съм ходил 4 пъти, 3 пъти преди това и с вас. С вас беше съзерцателния. За финал на всички тия истории бих казал само благодаря и дано ги продължим още по-напред и да видим и други хоризонти. Не, това дано не ми харесва. Да мислим и изпълняваме следващото. Това дано не ми харесва. И побързайте, момчета, аз не съм на околосветско пътешествие. Няма, чакаме много. Това е добър финал. Планината е едно уникално място. В планината човек става значително по-добър. Всяко едно пътуване те обогатява. След всяко едно пътуване ти се връщаш зареден. Европейската интеграция е равна на свобода. Свободата да мечтаеш
да живееш и да пътуваш свободно без граници, да си истински жител на света. Моят живот беше силно повлиян от европейската интеграция. Това ми даде друга житейска перспектива. Европейския съюз е проект в развитие. Бидейки част от него, ние не сме в някакъв конфликт с нашата културна идентичност, историческа идентичност, а напротив, по много пълноценен начин изпълняваме завета на апостола Васил Левски да бъдем едно с европейските народи. Много хора не харесват много или част от политиките на Европейския съюз. Много хора не са съгласни с тях. Искам да подчертая, че това е наш проект на всички граждани на Европейския съюз. Ние можем да го моделираме и е много важна нашата активна роля и участие като граждани в този проект.